момченцата са първата група, три момченца ще кръстим, 13:30 започва втора група, момичета. И общо колко са кръщени? Вътре, общо са 8 деца, лице на кампанията днес е Мария Грозде в Благоевград. Така. Започваме, ще бъдат кръстени от владиката. И какво по-хубаво да ви кажа, заповядайте. Вече, Мария. Така удобно ли ще е? Изгони от него всеки лошенци дух, кой се скрив сърцето му. Изгони от него всеки лошенци дух, който е скрити се и загнездил в сърцето му. Изгони от него всеки лошенци дух, който е скрити се и загнездил в сърцето му. Изгони от него всеки лошенци дух, който се е скрит и се е загнезда в сърцето му. Амин. Ще бъдем от гордост. Отричам се. Отрекохте ли се от сатаната? Отрекох се. Отрекохте ли се от него не се порен, един осъщен социалци, с когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и от Духа Света го и Дева Мария. Истин нас, помилуй нас. Амин. Ние и присне во веки веков. Амин. С мир Господу да се помоли. Трепли сте до Христа, преспя сте вода. В името на Отца и Синистия Духа ми насещава с тези кръст с намерение с Богата. Амин. Няма право да се вземе от жертвите.